Благодарим. Ние минаваме към в друга посока, друго измерение, макар че пак е свързано индиректно с ситуацията в българския спорт. Емил Милев ни е на гости, олимпийски вице-шампион от Атланта 96-та. Помним някой по-възрастни, да го наречем, неговите успехи. И пак помниш. Емо, добре дошъл вече тук като представител на американския отбор. Благодаря за поканата. Много се радвам да съм тук. Не успя да се класираш на финал, но направи много сериозна битка изобщо, за да намериш място в американския отбор, въпреки че ти спечели квотата. Така беше. Аз сега не мога да остана безучастен към темата, разбира се, и да ти кажа, мисля, че обстановката е съвсем различна в този отбор, в който съм в момента, и аз поне не се занимавам с такива неща. Гледам си подготовката, гледам си семейството и оставен си на спокойствие, оставен казваш. съм в общи линии, да си върша работата както трябва. А имаше ли това спокойствие преди години, когато беше в... Да ти кажа, дали времето го размива или аз остарявам и вече забравям, но съм с добри спомени от годините си, когато бях в България, и винаги е имало естествено недоразумения, тези разговори сме ги водили също, но в общи линии за да стъпиш на подиума за България, 96-та, значи е имало добра основа, на която тогава стрелбата беше да се случи, на ниво. Въпросът искам аз да подхвана една друга тема. Искам да те попитам как те приемат в новия отбор. Приемат ли те като американец или те приемат като българин? И двете неща. Да ти кажа, доста интересно е. Аз все още имам този акцент, който малко трудно ми е да бъдеш един от тях. На това ниво, да. Винаги ще се знае. Винаги го има този въпрос как беше там и, нали... Но повечето, мога да кажа, всички са много положително настроени. Така имаше, докато все още състезах за България и живеех в Америка, имаше това нещо. Хайде, идвай при нас, кога ще стане. Общо взето приятна обстановка в отбора, мога да кажа. Можем да споменем все пак, че ти беше приключил всъщност със спорта, когато тръгна от България, и просто в течение на времето разбра, че имаш още какво да дадеш, и така се случи цялата история с твоето участие за американски отбор. Когато правихме едно интервю за предаването Олимпийски хроники, накрая те попитах, когато стигнеш до Лондон и стреляш за Съединените щати, ще мислиш ли за България? И ти каза, винаги нося България в сърцето си. Така ли беше и сега? Така е, да. Имаше... много се радвах на интереса на българските журналисти след старта. Въпреки че не беше много успешен. И винаги ми е било приятно. Винаги... така съм си българин. Ти си българин. Да. Какво би казал на тези момчета и момичета? Видя ги сега. Потънал им е гарда, не са добра. Какво би ги посъветвал? Къде да търсят надеждата? Надеждата е в да намерят начин, според мен, да изградат самочувствие. Как ще го постигнат това? Трябва да осигурят себе си по някакъв начин, нали, живота им да бъде стабилен, и според мен само това е. Ако имаш самочувствие и си уверен в това, че дали ще успееш или няма да успееш на тази олимпиада, не ти зависи нищо, според мен това е разковниче до някъде. А можеш ли да изградиш такова самочувствие, когато нямаш бази за тренировки, нямаш нужната подготовка? Можеш ли наистина да се чувстваш един отравен, когато застанеш до състезатели от големите държави? Предполагам, че е доста трудно. Че въпросът е... Да, трудно е. Трудно е, според мен, но нека... аз винаги си мисля по този начин. И тези, които изглеждат много добре на огневата линия, сигурен съм, че те имат проблеми. И съм го чувал от други. И от тях самите. Така че проблеми винаги има. При нас, например, на бързата стрелба шампион стана кубинец. Не можем да кажем, че там всичко има уредено и живеят щастливо и прекрасно, предполагам. Но той е намерил начина. Може би трябва да търсим наистина надеждата в нас, основно, колкото и да е трудно.
Ако искаме да се занимаваме с нещата, които обичаме, трябва да търсим надеждата в нас. Времето не ни стигна тук малко да стана екшън в студиото, но много ти благодарим. Знам, че семейството ти подкрепяше през цялото време, че си далече от тях, защото беше на подготовка в базата им. Какво би искам да им кажеш сега? Много ги обичам, благодаря за подкрепата и на всички получих много обаждания и такива съобщения от България също, от хора, които даже не знаех, че се спомнят за мен и съм им много благодарен за тази подкрепа. Бяха зад мен през цялото време, следяха резултати. Благодаря ти. Днес да видим българското участие. Аз ти пожелавам успехи за в бъдещето. Ако виж, сме се видяли в Рио, си го пожелаем. Благодаря, да. За теб.